Здравейте, българи в Испания, аз съм Румен Алеков и днес ще говорим за един изключително важен документ за нашите пенсионери – формуляр УПИ-19. Ако получавате пенсия от България и живеете в Испания, този документ ви е необходим за доказване на доход пред испанските власти, особено за добавките за минимален размер. Добрата новина е, че не е нужно да пътувате до България. Всичко може да стане онлайн. Първото и най-важно нещо е да платите държавната такса. Таксата е 3 лева и 68 стотинки, но аз препоръчвам да преведете точно 4 евро, за да сте сигурни, че покривате всички банкови такси и разлики. Преводът трябва да бъде направен по банковата сметка на териториалното поделение на НОИ. В портала на НОИ ще намерите списък с всички сметки по градове. Много важно! В основанието за плащане задължително напишете УП-19 и ЕГН-то на пенсионера, за когото се издава документа. Таксата може да бъде платена от всяка банкова сметка, вашата, на роднина или приятел. Важно е само ЕГН-то в описанието да е вярно. След като имате платежното, влизате в единния портал за електронни услуги на НОИ. За идентификация използвате вашия ПИК на НОИ или Eurotrust. В портала избирате услугата за издаване на удостоверение образец УП-19 за месечен размер на пенсия за ползване в друга държава. Попълнете внимателно данните на пенсионера и вашия имейл адрес. В полето за начин на получаване задължително отбележете по електронен път или на имейл. Прикачете сканираното копие или снимка на документа за платената такса. След това прегледайте всичко и изпратете заявлението цифрово. Готовият документ се получава на имейла ви обикновено в рамките на няколко дни. По закон срокът е до 10 дни, но често става още на следващия ден. Относно превода, в повечето случаи УП-19 не се нуждае от официален превод, но някои автономни области или служби по чужденци може да го изискат. Информирайте се на време и не оставяйте нещата за последния момент. Споделете това видео с други българи, за да им помогнете. За още полезна информация ме последвайте във Facebook, TikTok и YouTube под името Derechos de los Búlgaros en España Румен Алеков. Аз съм Румен Алеков и се радвам, че мога да бъда полезен на българската общност. Желая ви хубав ден и до скоро!